Искам да видите колко красиво се е глазирало пилешкото. Това е рецепта за кореен чикен попкорн, като искам да ви кажа, че в оригиналната рецепта пилето се пържи, но аз успях да докарам онази крехкост, без пилето да се изсушава, дори изпечено. Наистина месото се топи в устата, да започваме. Стартираме с двете половини на пилешки гърди, като ги разрязваме наситно. В купа ни трябват 2 чайни лъжици черен пипер, 4 или 5 супени лъжици соев сос и 1 яйце. Разбъркваме докато сместа стане хомогенна. Прибавяме си пилето така, че да попие хубаво соса в него. След като извадим пилето от купата, го поръсваме с около 60 грама царвично нишесте. Върху тава с хартия за печене, която предварително сме намазнили с зехтин, си нареждаме пилето, не просто да го изсипем. И изпичаме. В касерола си сипваме 5 супени лъжици соев сос, доматено пюре около 30 грама, чайна лъжичка с мед. И за гарнитура ще ползваме ориз, за това ни трябва половин чайна чаша водата от ориза. Може да използвате стевия или кафява захар, аз предпочитам захар от форми и използвам една лъжичка. Както и 2 чайни лъжици, ама с връх червен пипер. За да подобря киселинността, използвам 1 или 2 чайни лъжици ябълков оцет и черен пипер. Добавям вече изпеклото се месо към касеролата с соса и ще видите как пилето се глазира. Сервираме с сварен ориз, отгоре поръсен с черен сусам и пилето. Може да пробвате тази рецепта за пиле и с картофено пюре, тъй като става наистина много вкусно, и завършваме с лук. Дано да ви хареса.